Имам удоволствие да ви представя доктор Карола Рейнхард. Тя е проектен мениджър на тази референтна мрежа европейска за редки неврологични заболявания. Тя ще ви представи как всъщност тези мрежи работят в полза на пациентите и как може да се възползвате от опита на тези мрежи, тяхната дейност в ваша полза и също така в полза на лекарите, с които комуникирате и които полагат грижи за вас. Тя ще говори на английски, ще има превод на български, а който иска да зададе въпрос, също може да го направи на български, за да го преведем и тя да отговори на него. Това, което трябва да кажа, е важно, че аз съм пациентски застъпник в тази мрежа за редки неврологични заболявания от 2020 година. Вече съм координатор на групата на пациентски застъпници. Това са хора, които представляват пациенти с различни редки неврологични заболявания в мрежите. И всъщност пациентските застъпници се грижат за това гласа на пациента да достигне до тези мрежи. Това са всъщност дигитални мрежи от експертни центрове от цяла Европа, които работят заедно, за да подобрят грижите за пациентите с редки неврологични заболявания. Ние имаме в тази мрежа има един български център, който е регистриран като експертен център за българска пациента, който, за съжаление, в момента няма много активна дейност. Не съжалявам, ще да го кажем така. Ние работим с друг център, който всъщност се води експертен център за редки невромускулни заболявания. Това са експерти от болница Александровска. Добре, ами предлагам да започнем, защото малко закъсяха, даже вече половин час. Okay, Carola, you can start. Okay, thank you, Natalia. I didn't understand the word, but yeah, sorry. I assume that you said some kind words, so thank you very much. My name is Carola Reinhard. I am the program manager of the European Reference Network for Rare Diseases based in Tuebingen, Germany. And I'm actually working on this project since the very beginning in 2016. Аз съм програмен менеджер на отдела по редки заболявания в Тюбинген, Германия и работя по това от началото на 2016 година. And in the next, let's say, 15 to 20 minutes, I will try to give you a very brief overview of what this project is about and what we are trying to, how we are trying to improve the care for patients with rare neurological diseases. В следващите 15 до 20 минути ще се опитам много обзорно да ви обясня в какво се състои проекта и как се опитваме да помогнем на пациентите с редки неврологични заболявания. Okay, so maybe some of you know, but let's imagine there is a patient suffering from a rare disease and he might have different questions. Повечето от вас сигурно знаете, но нека си представим, че пациент с рядко заболяване има поредица от въпроси. So, for example, where can I look for a suitable patient organization? Who is suitable or gives me a second opinion? Is there a standard guideline I can show to my doctor? Is there a patient registry for rare neurological diseases? And who can help to answer me all these questions? Някои от въпросите могат да бъдат къде мога да намеря подходяща пациентска организация, кой е подходящ за да получа второ мнение, съществуват ли стандартни насоки, които мога да покажа на моя доктор, има ли пациентски регистър за редкото неврологично заболяване, кой може да ми помогне да си отговоря на тези въпроси. And on the other hand, we have a doctor of a rare disease patient who probably never saw a patient with this kind of disorder before. От другата страна имаме лекар, който обгрижва пациента с редко заболяване, който най-вероятно не е виждал друг пациент със същото рядко заболяване. So he also might have a couple of questions. For example, I have a suspected diagnosis. I need the opinion of other specialists. What can I do? I need advanced training for a specific rare disease. Where can I find it?
or my patient has a specific rare disease. How do I know what guideline is the standard of care? Да може и самия доктор да има въпроси, като подозирам определена диагноза, имам нужда от мнението на друг специалист, какво мога да направя, или трябва ми обучение допълнително за специфично рядко заболяване, къде мога да се включа, или пациентът ми има специфично рядко заболяване. Как знам какви насоки включва стандарта за грижа на пациента? So what we have is actually awareness of all levels. So awareness of patients, awareness of experts and care structures, awareness of knowledge, and also awareness of therapies. Така че съществува рядкост в всички структури. Тоест имаме рядкост на пациентите, имаме рядкост на експертите и структурите за обгрижване, имаме рядкост на знанието, имаме рядкост на терапиите. So what we realized is that not one doctor, not one hospital, and even not one country may probably solve all these problems alone. И осъзнаваме, че никой сам доктор или сама болница или сама държава може да разреши всички тези проблеми. So the idea was to set up a collaboration on a European level with to form a national a European network, sorry for that, based on national expertise centers in the different countries. Така че идеята беше да създадем едно сътрудничество на европейско ниво, за да създадем европейски експертни центрове в цяла Европа. So in 2017, 24 European reference networks have been established. От 2017 са основани 24 европейски референтни мрежи. And as you can see, they cover very different kinds of rare diseases, for example, rare liver diseases, rare eye diseases, but also, and this is what we will talk about today, rare neurological diseases. И както виждате, те включват голям асортимент от различни заболявания, като редки чернодробни заболявания, редки заболявания на очите, но това, което ще наблегнем днеска, на редки неврологични заболявания. In addition to the ERN-RND, we have two other European reference networks dealing with neurological diseases. One is EpiCare for rare epilepsies and ERN-RND for rare neuromuscular disorders. И като добавим върху за редките неврологични заболявания, има още два центъра, които касаят неврологични заболявания. EpiCare, който е за епилептични заболявания, и ERN-RND, който е за невромускулни заболявания. And these three ERNs collaborate. И тези три центъра си сътрудничат помежду си. Okay, how can European reference networks create added value? Как европейските референтни мрежи могат да създадат добавена стойност? So as said, this is a European partnership, but we also have a structural integration of patient organizations. Както казахме, на първо ниво това е европейско сътрудничество, но имаме и структурно сме интегрирали пациентски организации в нашата структура. We collect knowledge and standards and make them available. And if there is no knowledge and data available, we try to produce it. Така че стараем се да правим достъпни знанието и стандартите и където такива не съществуват, се стараем да ги произведеме. In addition, we improve and monitor the quality of care. Допълнително ние подобряваме и наблюдаваме качеството на обгрижване.
And very importantly, we have an e-health tool for cross-border multidisciplinary case discussions that is called the Clinical Patient Management System. И съществува система, която е част от онлайн здравеопазване, която касае обсъждане на случаи на различни пациенти. So this will help us to make the knowledge travel and not the patient. Това ни помага знанието да пътува, а не пациента. So a few words about the ERN-RND. We are now 68 expert centers in 25 EU countries, taking care of more than 35,000 patients per year, both adults and pediatric. Да кажа някои неща за Европейската референтна мрежа за редки неврологични заболявания. Към момента тя включва 68 експертни центрове в 25 европейски държави и ежегодно обгрижваме и се срещаме с над 35 000 пациенти. Това включва пълнолетни и педиатрични пациенти. And our aim is to improve the care for patients with rare neurological diseases. Нашия стремеж е да подобриме обгрижването на пациенти с редки неврологични заболявания. And as you can see on the right end of the slide, we do not cover all neurological diseases, but Huntington's disease and choreas is one of our disease groups. And in addition, there are ataxia and HSP, dystonia paroxysmal disorders and NBIA, leukoencephalopathies, atypical Parkinsonian syndrome. So I learned from Natalia that there are also some patient representatives in your group, and frontotemporal dementia. Както виждате, не покриваме всички неврологични заболявания, но някои от заболяванията, които покриваме, включват болестта на Хантингтън и хореята, атаксии, дистони, пароксизмални нарушения, NBIA, левкоенцефалопатии, атипични паркинсонови синдроми. Както разбрах от Наталия, има представители на това заболяване днес в залата. Okay, so to give you some practical examples of what we do on the basis of the idea to improve diagnosis of rare neurological diseases. So for example, we consented on diagnostic flowcharts for the different diseases. За да ви дам пример за някои от насоките, някои от начините, по които работим, получихме съгласуваност за диагностични карти. As said, we perform virtual multidisciplinary case discussions for patients with an unclear diagnosis. Провеждаме виртуални мултидисциплинарни дискусии за даден случай при неясно заболяване. We develop guidelines for the different diseases. Разработихме насоки за определени заболявания. We have set up a registry. Създадахме регистър. But we also have strong collaborations with research projects like SolveRD. Но имаме също така и силни колаборации с изследователски програми, като SolveRD. We collaborate with the European Brain Council in the Value of Treatment project, looking for the question if there is a value in being treated in an expertise center compared to a kind of normal center. Сътрудничихме си с Европейския мозъчен съвет, за да сравниме дали има добавена стойност в това да бъдат обгрижвани пациентите в експертни центрове в
сравнение с това да бъдат обгрижвани в нормални лечебни заведения. And we work on the improvement of the quality of diagnostics using next generation sequencing. И работим върху подобряването на диагностиката, използвайки ново поколение секвенсинг, т.е. декодиране на ДНК-то. So let's have a look in what ERN-RND can offer for you and also for your physician. Нека видим какво ERN-RND може да предложи за вас и за вашия лекар. So what we have is a website, www.ERN-RND.eu, which is an information hub for both medical personnel and patients, where all the knowledge and standards that we have collected and developed is available. Имаме портала, нашата веб страница, която е изписана, където включваме информация за медицински лица и за пациенти. И там колективно сме направили достъпна всичкото знание и стандарти, които сме разработили. So one big thing we are working on is training and education. We offer free educational webinars on neurological and also neuromuscular diseases aimed for medical personnel mainly, in collaboration with the ERN-RND and the European Academy for Neurology. Две от нещата, върху които наблягаме, са тренингите и образованието. Предлагаме безплатни онлайн обучения, касаещи редки неврологични и невромускулни заболявания, които са най-вече насочени към медицински лица в сътрудничество с ERN-RND и EAN. As you can see here at the bottom, there are different topics like disease-specific topic, neurorehabilitation, but also pediatric focus and others. Както виждате отдолу, има някои определени тематики, т.е. таргетирани към определено заболяване, върху неврорехабилитация, върху педиатрични заболявания да се постави фокуса и други такива. And you can also access the past webinars via our YouTube channel. И също така можете да гледате минали обучения в нашия YouTube канал. We also offer, as already mentioned, multidisciplinary online case discussion platform, both for unsolved cases and to discuss case management of complex cases. И както вече споменах, имаме онлайн платформа за мултидисциплинарно обсъждане на конкретни случаи, които касаят или неразрешени случаи, където диагнозата не е ясна, или в случаи на много сложни случаи, за да бъдат обсъждани. The service cannot be accessed directly by the patients, but you have to follow a pathway. So just your primary care physician refers you to a specialist. The specialist might refer you to an ERN expert center. And if the case cannot be solved on a national basis, then the ERN expert center will bring your case into the ERN system to discuss it there. Вие нямате директен достъп до платформата, но когато вашия лекуващ лекар, GP-то ви насочи към специалист и специалиста на своя етап ви насочи към националната референтна мрежа, към центъра, в случай, че центъра не може да разреши вашия случай, т.е. да установи вашата диагноза, тогава се свързва с платформата
за да бъде обсъден конкретния случай. We also have set up a registry, and it's not important that you learn all these different things we are collecting here on the right-hand side, but just to know that we would like to have a basis of patients, for example, for clinical studies. И също така създаваме регистър. Няма нужда да запомните, нали, всичката информация, която събираме, която се вижда отдясно, но това, което е важно, е, че събираме по този начин пациенти за изследователски проекти. So, for example, if there is a physician who has a patient with a specific disease, he can look into our registry and see how many patients with this disease are seen by other members of the network. Така че ако даден лекар има пациент с определено заболяване, може да получи достъп до регистъра и да види колко други лекари и каква бройка пациенти обгрижват с дадено заболяване. So one possibility for you as patient or patient representative to directly participate in the ERN-RNDs to support our European Patient Advocacy Group. I'm not sure if Natalia has said already something about it or if she will do. Yes, I explained a little bit about our group. Okay. So you can continue, and in the end I will say a few words more. Perfect, thank you. Thank you. Okay, one example I really like about the work of the patient advocacy group are the patient journeys that have been developed within ERN-RND. So this is an infographical overview about the different stages. About the different stages of the disease here in the horizontal line. So for example, this is an example for Huntington's disease. We have pre-manifest Huntington's disease, first symptoms, diagnosis, treatment and monitoring. Едно от нещата, които ми харесва много, които бяха разработени от застъпническата пациентска група, са тези инфографични карти за заболяването, като в случая това касае болестта на Хантингтън. Както виждате, тук е разграничено това на пресимптоматичната фаза, при появата на първите симптоми, при диагнозата, вече терапията и мониторинга след това. And on the virtual line, you see the description of the disease, the challenges the patients are facing, and the goals they wish to achieve. И на вертикалната линия виждате описанието на заболяването, предизвикателствата, пред които са изправени болните и целите, които искаме да постигнем. So to sum up, what is a patient journey? It's an opportunity for systematic patient involvement in the design of care. It's focusing... Oh, sorry. Go ahead. За да отговоря какво е пътя на пациента, това е възможност за систематично ангажиране на пациента в разработването на модела на грижата. As it is developed by patients, it's focusing on the patient view. So the idea is to make the patient needs visible in the care of their rare disease. Тоест, тъй като този инструмент се разработва от пациентите, той показва ясно нуждите на пациентите и по един прост начин ги визуализира. As you already saw, it's a visualization of the care pathways and the needs at the different stages of the disease. Да, т.е. това е една визуализация на нуждите от обгрижване и тези нужди в различните етапи от заболяването. And as you probably all know,
personal experiences of patients may differ depending on the individual person, the clinic it is treated in, and the country. So patient journeys are always created by a group of patients. И както знаете, всички лични преживявания на даден пациент се влияят от редица фактори, като самото лице, в коя клиника бива терапевтирано, в коя държава, така че пътят на пациента винаги се създава от група от пациенти. So why should we invest time to develop patient journeys? So it's for both for patients and clinical experts, so they can together identify gaps in the care and adapt care pathways, really based on the patient needs. Защо да влагаме време и усилие в разработването на пътя на пациента? Защото това ни помага да откриеме пропуски в обгрижването и да адаптираме грижата към нуждите на пациента. But they can also be used to inform patients, families, non-experts, clinicians, and general public about the disease and the disease course. И те, разбира се, също така могат да бъдат използвани, за да информират пациентите, семействата, не експертите в здравеопазването, както и общата публика за дадено заболяване. So to briefly work through the methods, there is a patient group who collects information. За набързо да мина през самия процес, съществува пациентска група, която събира първо информацията. We collect all this information in a matrix. Събираме всичката тази информация в една матрица. And then we develop this graphical overview that I already showed to you. И после създаваме визуалната репрезентация на матрицата, която вече ви показах. Okay, so if you would like to learn more about what we do and stay informed about our activities, ако искате да научите повече и да останете информирани за нашите дейности, so the most important thing is missing on this slide. So have a look at our website. Най-важното нещо липсва от слайда. Вижте нашата веб страница. We publish a monthly newsletter, and we are also active on social media like Twitter, Facebook, LinkedIn, and we also have a YouTube channel. Публикуваме ежемесечен нюслетър, бюлетин, и също така сме активни в социалните медии, като Twitter, Facebook, LinkedIn, и също така имаме и YouTube страница. Okay, thank you for your interest. Thank you, Konstantinos, for translating. And if you have any questions, I'm happy to try to answer it. Благодаря ви за интереса. Благодаря на преводача. И ако имате някакви въпроси, ще се опитам да ги отговоря. We thank you, Carola. Thank you so much. You're welcome.